Здравейте! Здравейте! Как е вашето име? Казвам се Пламен Йотински. От София сте си? От София, да. По-познат на част от хората като Пламен Йотински зависим. Занимавам се с терапия и рехабилитация на зависимости. Относно вените, за които аз съм тук при вас, изключително съм доволен. Наистина хора с две процедури. Първата процедура беше преди 3 години. Това беше 2 години и половина след като аз бях вече излезнал от моето собствено лечение, вече тръгнал по новия си път. Искам да кажа, че лично за мен е от огромно значение да мога да спортувам, да имам физическа активност, особено като зависим, който носи това заболяване. Да, аз не употребявам от 5 години и половина, да се занимавам с терапия и рехабилитация, но риска при един зависим е до живот. Един от основите на моята лична терапия, която тя трябва да продължи до края на живота ми, е именно движението, разходки, спорт, всякакъв тип активности с тялото. Аз съм изключително благодарен на вас, че с никакви усилия ми разрешихте проблема. Сега и дойдох на втора процедура, реално, което се е появило нещо чисто периферно. Доколкото разбирам, след 24 часа ще мога да бъда отново с любимите си занимания, което е невероятно. Просто липсата на онези мъки, които се случват по други места, в които се осигуряват решаване на такива здравословни проблеми, тук ги няма, за което аз съм много благодарен. Идваш, дават ти това, за което са ти обещали като резултат, ставаш и си тръгваш и забравяш за случая. Вие как разбрахте за Дорис Клиник? Аз съм я чувал много пъти по радиото и в интерес на истината не съм ми обръщал внимание по препоръка на моя баща. Пратил съм 2 души тук при вас. В смисъл, те са повече от 2 души, които бяха горе в центъра. Единия, момчето ще ви е признателен до гроб. На втория месец, когато се изкъпа с гореща вода, цялата баня стана в кръв. Аз не съм имал чак такива разширени вени. При него бяха много сериозни. Огромни въжета, той е едър мъж. 2 процедури направи, той много отдавна забрави за проблема. Намирате ли нещо общо връзка между употребата на наркотични вещества и разширени? При мен категорично да. Аз нямам нито един човек с разширени вени от едната и от другата страна на моята фамилия. А как се казва вашия център? IMWay. За работа с хора, които имат наркотична, алкохолна или хазартна. Като напишат Пламен Йотински в интернет и всичко излиза.